резидба на асма трябва да премахнем зелените изсъхналите клонки. Както виждате, тук има изсъхнали. Оставя се една по-дълга пръчка, да ражда повече. Зелени се маха, защото те ще измръзнат. И предета много се намалят на 2 на 1. За да се изцелят повече чепки да се заложат и да може да се изхранят. Ето тук виждате, 1-2 режим. Сухите чепове се махат, ненужни, не се развиват болести. Тук виждате как вече е по-слабо, ражда миналата година, отрязва се и се остава по-хубаво. 1-2. Тук пак имаме зелени, те ще измръзнат, няма смисъл да се оставят. Тази пръчка на 5-6 пътки се оставя. Но не трябва много да се натоварва лозата, смата, за да не измръзне. Ето тук виждате 1, 2, 3, 4, 5, 6 и режим. При някои десетки се оставя до 12. Това е винен сорт, липа, по-малко. Повече се реже на 2 на 1. Ето тук това няма да роди, слабичко е, отрязват се. Тези жълтите, те ще умрат, те измръзнат, се отделят, се махат. Трябва да има въздух, пространство. Най-хубаво е асмата да се реже есента, зимата, за да не се смачка от мокрия сняг. Напоследък се има повече мокро. Бъдях мокро снегове. Да вижте.